те правят един класически бордолезов разтвор, който е по-силен. Ние го правим по-слаб, с по-малко син камък. Като може да се... Част от нещата, които ще ви кажа, са в сферата на все още неизвестното за мен. Има определени вещества, които могат да заместят синия камък, както в смеските за зимни грижи, така и в смеските против киселинен дъжд. И доктор Пашкулев има разработки в тая насока, като той казва, че използването на син камък като цяло в земеделието е оправдано от това, че той просто е по-евтин и когато хората гледат големи площи, им излиза по-евтин. Но има няколко други вещества, които може да ползваме, които не вредят. Той ги използва за гъбични проблеми при хората, но могат да се използват и върху растенията. Те просто са с малко по-висока цена, но имайки преди, че повечето от нас сме на малки площи, може да си ги позволим. Сега ще дадеш 3 лева или 7 лева, повечето може да си позволим да заместиме, но в тази насока тепърва ще може да се свържете с него да го запитате, той човека на сайта, ако му пишете, предполагам, че ви отговори и доста е отворен в тази насока. Как се казваше? Димитър Пашкулев, сайта е, вижте в Google, ама Димитър Пашкулев.info ли е? Той има някакво сайта, но има си негов сайт, където може да отговаря на всякакви въпроси и го гледа човека, там по имейла му пишете. Но това е за тази по-специалната част. Аз ще ви кажа това, което ние правим. Аз само от 9 години се занимавам с такива работи. Но сме постигнали вече някои резултати. Този зимния бордолезов го слагам само, например, на череши, на които, примерно, са стари. Те се виждат, че имат проблеми. Гъби, дървесни гъби са ги нападнали, просто си имат нужда от грижа, докато правейки такива смесени горски с овощни дървета, повечето ни дървета са в добро здраве и нямат нужда от този разтвор и затова рядко го пръскам този зимния, но той може да му се направи едно подобрение така. В 5 литра се прави отвара от коприва. Сега зимата е по-трудно да се намери, може и с вода за зимния, но може ако по принцип, които си живееме на село, винаги копривата докато се втига е голяма, си събираме и сушиме големи количества коприва, защото тя се дава и на кокошки, и на хора, винаги е полезно и за тор, за всичко е, тя е универсално растение. В 5 литра отвара от коприва, отварата от коприва просто слага коприва и 30 минути ври. Колко коприва? Яко коприва. Значи това не... Колко можеш да наблъскаш? Не, то ще стане на пюре, ако наблъскаш много. Говорим за отвара от коприва в момента. В 5 литра отвара от коприва ще сложим 30 грама син камък. Тоест, това ще е по-слаб разтвор от този стандартния, при който ще сложат 50 или 100 грама син камък. Не сложим само 30 грама син камък в 5 литра отвар от коприва, а отделно в 5 литра вода се разтварят 300 грама вар. И това нещо после се смесват тези две течности. Просто така си е начинът да се прави. А ако нямаме коприва, без коприва само? Може и с вода, да. Това е за зимното. Но същия сега този разтвор, който ви казвам, той ще е разтвора, с който ще пръскаме против киселинните дъждове. Тоест, примерно, ако вие сте си насадили домати и не всички домати са ви под найлон, падат системно киселинни дъждове, които са предизвикани от заводите и от полите, от всичките серни съединения, се качват в облаците, стават на сярна и серниста киселина и се изваляват. Знаете това, което се казва маносаго. Сега ни казва, леле, маносаго за една нощ, стана кафяво, уби го. Тоест, те убиват имунната система на растенията и много кратко време гъбичките ги убиват, само на няколко часа се развива и най-много страдат домати и лози. Класически средно страдат краставици и пипер. Това са растенията, които ще пръскаме. Този продукт, който ви казвам сега е за домати, пипер, краставици, лози. И в този случай се прави отвара от коприва, тук вече е задължително, защото тогава има и коприва, април, май месец. 30 грама син камък или от другите съединения, които ще се ползват. Пашкулев говореше за серни съединения, които при досек с киселинна среда, т.е. пада киселина дъжд, ще ги накарат да отделят чиста сяра, която е антигъбична. Някакви такива са закъснител, които да чакат дъжда, за да подействат, такъв тип говореше. Трябва да ги разучиме. Но класическото, което за сега сме ползвали, 30 грама син камък в отварата от коприва, а отделно в 5 литра вода ще сложим 300 грама вар, ще сложим мляко, за да залепне това нещо и ще сложим сода за хляб, например, нещо от основен характер. 100 грама, 5 литра вода.
мляко може да сложиш и половин литър, 1 литър. И с това нещо ние го ръсиме с метличка, например самия домат, например. Важното е да го направим по време на цъфтежа, когато цъфти, защото маната по облизалото тази болест от цвета заразява и след това на дупето на домата става едно черно петно. Всички го знаеме, а като напръскаш в цвета с този разтвор и въобще тя не може да тръгне. Също така се ръст целите растения отгоре до долу, както и вътре в самите цветове. А за дърветата? За дърветата и за лозите се слага в гръбната пръскачка и се опръсква в времето. Значи за дърветата не страдат от киселинен дъжд. Говорим за лози, както казахме, домати и пипер. Специално при мен имам един проблем с някакво тяло гниене и аз... Значи, така или иначе това ще го направиш и ще го съчетаеш с другото. Това беше едното, което казахме, бордолезовия, малко разджиджан и по-слаб. Второто нещо, което ще помогне както за гниене, така действа като силен инсектицид, като не действа на пчелите, а защитава от гасеници, от разни мухи. Това нещо, което сега ще ви кажа, е един препарат, с който пръскаме всичко, целият двор. От дървета, като почнеш, зеленчуците, ягодите, всичко. Праза, против муха по праза, против мухите по плодовете, тези осичките, плодните, всичките заряд. Плюс, освен това, против гъбичните, всякакви ръжди, мани, плазмопари, гниения, порозите дори тези, които и таковаме. И то от 5 растения и се прави естествено веднага, щом покарат листата на бъза. Тя бъза, нали, на пъпки и ще му изникват листенца. Важното за първия, да се върна, извиняйте, за бордолезовия, той се прави, когато няма листна маса. Сега, т.е. при зимното пръскане на овошките, това е последния момент, в момента да го направим преди да се разлистат дърветата, защото когато има листа, вече не пръскаме. Във втория, значи, щом се разлисти бъза в един казан или варел, ще сложим пак коприва, 2/3 от това ще се напълни с копривата, която вече е станала до коляно в този момент от годината. Ще сложим глухарче, така доволно, нали, примерно 20% глухарче от обема на варела. Надземната част, листата, и не пречи и цвят да има, но главно листата, без да изхубваме корена, както и на копривата, само надземните части. Не ги копаме. Коприва, глухарче, листа от бъз. Листата от бъз са подходящ инсектицид. Набират се зелените листа от бъза и се слагат и те във варела. Черен самбукус нигра, този, който е по-като дърво, нали? Не базака ниския. И след това прибавяме един хубав такъв размер букет кукуряк. С него внимаваме, той е отровено растение, нали? Токсично е и за насекомите. Кукуряк. И да речем 100 грама тютюн. Продават сега на пакети такъв за 5 лева. Тютюн, дето го пушат хората, но той е много подходящ главно за градината. И може да си отглеждаме тютюн също. Същите причини да го пушим за това. Тия 5 растения се слагат и 28 дни, това ако се направи около новата луна на април или на май, зависи кога ви изникват от вашата надморска височина бъза и това. След 28 дни това нещо ще е готово, вече ще е киснато. И като е кисно, това вече се динамизира, т.е. възможно по-дълго време, между половин час и 3 часа, се разбърква с тояга. По-дълга тоягата е по-лесно и сте над варела. Например, аз ако го правя варел, слагам един стол до варега, стъпвам на стола и с един дълъг прът го бъркаш в едната посока, като го бъркаш толкова силно, че да стане като фуния надолу. Нали? Сещате как става? И в идеалния вариант, нали, те напредналите биодинамисти така бъркат, че могат да видят дъното. И бъркайки, те си визуализират целия космос. Всяка една прашинка и всяко едно нещо във вашия варел представлява една планета, една звезда и ти си представяш невъобразимото. Нали? В момента, в който решиш, че си представя целия космос, т.е. нещо, което, нали? Веднага почваш да бъркаш другата посока. И това редуване, Штайнер казва, на хаос с порядък, т.е. ти създаваш този космос и изведнъж създаваш хаос, почваш да бъркаш в обратната посока и ти да създаваш ново нещо. Това е следващия космос, следващата секунда. Пак един с всичките му там по един. И така в момента, в който ти редуваш хаос с порядък, ти заключваш силите на целия тор, въпреки че ти не ги знаеш кои са. Ти си ги заключил в течния тор. И аз не вярвах във всичките тези работи. И постепенно от година на година реших да пробвам и колкото повече наистина го бъркам, страхотни резултати. Специално с този инсектицид, обикновено като си напръскате, една година пак ще имате проблеми с насекомите, но втора година подред вече и с системното пръскане, например 3 години, ако пръскаш, после може 2 години да не пръскаш, няма да имаш никакви проблеми. Просто системно с прилагане има наистина много силни резултати в добра насока.
Извинявай. Тоест, това е всичко. Ако въобще не пръскаш, съвсем няма да имаш проблем. Да си довърша мисълта само, може ли? Добре. Значи след като се динамизира това нещо, след като се разбърка, вас ви изглежда така, защото вие не го виждате. Просто много сърдечно ви кана да дойдете и да идете юни-юли месец да динамизираме заедно, защото ще видите по време на самия процес ти започваш се им варел вътре сгнили растения, който смърди. А като почнеш да го бъркаш, това нещо почва да се пени като бира, променя си коренно и цвета, и субстанцията, и всичко просто се случва с него друго нещо. И така получения динамизиран препарат е много важно да се разреди с вода. 1:5 или 1:7, т.е. една част от този инсектицид, пестицид направо, защото той убива всички вредители, и 5 или 7 части вода, защото иначе ще си изгорите растенията. Става много мощно нещо. И с това нещо пръскаш дърветата за всичките тия, дето казваш. С това нещо просто един път годишно пръскаме цялата градина, всичко отдолу, и това го правиме май месец. Когато дърветата са прецъфтяли, говорим примерно дървета като череша, като ябълка, те нали горе-долу заедно, малко едни след други, но всички ще прецъфтат и ще вържат. И когато са мъничките плодчета, точно тогава е времето да приложите този тор. Когато джанките са мънички, когато ябълчиците са паднали вече цветелищчетата и те са мънички. Точно по това време се пада, че гасениците си правят те едни кубове от пайжина и снасят вътре яйца. И ти като пръснеш и те си остават така, яйцата така и не се излюпват. Добре, а това от година на година ли си го правиш? За препарат ли може да се съхранява? Всяка година си го правя и с остатъка от него вече, ако ми се наложи през годината, ще допръсква, но рядко се налага. Примерно можеш да го ползваш, ако налазиш ново място, нова градина и искаш там да въведеш, да помогнеш. Но обикновено с едно пръскане пролетно, това е много мощно. Докато другия, който говорихме за зеленчуците, той се прилага при нужда, ако ще има системни киселинни дъждове. Миналата година чукаме на дърво, нямаше и много слаби. Някои години пък са силни, можеш много лесно събираш дъжда в стъклен съд и с хартия да мериш водата. Лакмус. Това е киселинността на дъжда, да, защото... С лакмус. С лакмус. Дъжд от 5,5 pH надолу вече почва да проявява поражения по лози и по домати, а дъжд от 4,5 ги унищожава, това да кажат, за една нощ ги попари. Но с това можеш и да лекуваш, примерно ако ти маносът и празът и изведнъж пожълте и такова, напръсквайки го с това нещо, той се излекува от маната. Като третото, което ще ви кажа, което вече не се прилага един път, а това сега следващия препарат, който ще ви кажа, това вече се прилага нон-стоп. Тоест това е един тор, така течен тор, който системно ще го ползваме за наторяване. Например, ягодите ти цъфтат, ти ги слагаш с този тор и те дават ягоди и дори на втора, ако ги наполееш втори път, ще дадат още... Няма да издребнеят ягодите, а до края на реколтата ще са тия такива много сочни. Това е един тор, който сега ще ви кажа, и от който стават много големи. При системно пръскане сме имали краставици по 90 см гергана, тиквички, големи, едри такива, 80 см и с малки семки просто. Става много плодове гиганти, домати, нали, над килограм, без да са остарели. Полива се с него, не? С този тор хем ще може да поливаме, хем може да пръскаме самите листа, примерно праза, ако ти се разболее, това, което казах по пожълте. Хем може да пръскаме цветовете, да пръскаме цели растения, да пръскаме всичко. Остава една много характерна миризма всички тези препарати, че като си напръскате градината, после тя ще смърди седмици наред по един начин, но това е здравословно и никакви не могат да се развиват заболявания при тази атмосфера. Особено системата пръскане от година на година да ги повтаряме, вече създава една здрава среда, където овошки, растения и пчели си имат място. За да преминем към течния тор, той се прави в барел и вътре той има само три основни неща и това е коприва, глухарче и полски хвощ. Тоест на 2/3 от барела се събира коприва, догоре 1/3 се напълва с глухарче и слагаме един хубав букет полски хвощ. Тъй копривата, знаете, е много богата на азот, много полезности, както и глухарчето, а полския хвощ ги има всички плюсчета и минусчета. Така необходимите минерали за растенията. И вече към това нещо до 10% от обема на варела може да се слага алкохол. Спиртни излеци. Това, което ние имаме късмета е, че доктор Пашкулев, правейки лекарства за хора, голяма част от лекарствата му са конкретни спиртни излеци на растения, той ги кисне растенията и след това ни дава едни туби с самите растения, които са останали киснати в спирт и нали, взима за хората концентрирани тинктури, а всичко друго отива в течния тор.
Тоест голям брой билки. Колкото повече сложиш билки и растения, тук вече може да четете, да се консултирате. Всяка различна билка има различни полезности, минерали и такива неща. И те ще влезат, разбира се, полезните неща във втора. И после пък дори глухарчета и коприята, които ви растат в градината, като ги давате на кокошките в яйцата, ще открият такива минерали. И в течния торт те най-простия компонент е да направиш коприва, глухарче и полски хвощ пак един месец. Кисне това от пълна луна до пълна луна и след това се динамизира отново и се разрежда 1 към 5. Много е важно динамизиране, след това веднага разреждане и до 1 час това да е разлято по градината. Оставиш ли го 2-3 часа, вече му минава динамизирането, той се уляга пак. Той става като пенлив, много като газиран Всеки става. ден ли се динамизира или... Не, един път преди да го приложиш в градината. Ние го правим, значи това, което правим е засажаме домати по време на вегетативния растеж, си ги туриме дори с животински тор, примерно птичи тор във вода и цъфнат ли, правиме това да защитим от киселиния дъжд и почваме да ги туриме. И така зеления домат дълго време расте и докато стане червен, става едър плод. Да. Често ли използваш ли за пръскане? За пръскане до сега не съм използвал. Чувал съм, че се ползва, нали, но аз лично не съм ползвал. Какво мислиш за пръскането с машини?